Добро утро с посветил Назов 8 сутринта. 3980 са новите случаи на коронавирус у нас през последното денонощие. Близо 41% от направените 9715 PCR теста са положителни, показват данните на един информационен портал. Най-много са новите случаи в София, Бургас и Пловдив. Излекуваните през последните 24 часа са над 3400. В болница остават повече от 6800 пациенти. 514 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 146. В Европа броят на заразените надхвърли 20 милиона души. 40% от всички случаи на COVID-19 по света за изминалата седмица са регистрирани именно на Стария континент. Въпреки това има положителни данни. Случаите на новозаразени са намалели с около 2% спрямо предишната седмица. От днес до 5 януари германската провинция Бавария въвежда нови по-строги мерки. Затяга се режимът и в Дания, където няма да работят заведенията, музеите, театрите и кината. Децата от 5-ти клас нагоре ще преминат в онлайн форма на обучение. Отвъд океана Доналд Тръмп подписа указ, който ще гарантира доставките на ваксини за американските граждани. Целта е да бъде даден приоритет на осигуряване на разработките на Pfizer и Moderna първо на 330 милиона американци, преди двете компании да започнат износ за други държави. Към момента Вашингтон е подписал и с двете компании договори за по 100 милиона дози от ваксините. От Белия дом искат до април следващата година да е приключила имунизацията на цялото население. На този фон избраният за президент Джо Байден представи плана си за овладяване на пандемията в първите 100 дни от своя мандат. Демократът изтъкна три основни елемента – носене на маски, отваряне на повечето училища и извършването на най-малко 100 милиона вакцинации. Байден призова Конгреса да приеме пакет от икономически мерки, които да подпомогнат пострадалите от пандемията сектори. Проливни дъждове и липса на предупреждение от метеоролозите оставиха Венеция под вода. Неочакваното покачване на морското равнище се случи толкова бързо, че въведената в експлоатация защитна система Моисей не успя да се задейства. Изграждането с години съоръжения от 78 шлюза трябва да се вдига, когато нивото на водата надхвърли 90 см. За да стане това обаче са необходими 48 часа, а системата се задейства едва тази сутрин. Нивото на водата е 138 см, а емблематичният площад Сан Марко за пореден път е наводнен. Местните хора са свикнали с наводненията няколко пъти годишно. Явлението венецианците наричат аква алта или висока вода. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. След секунди вижте и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.